Илиян Чардачки, или по-известен като Бай Илия Холдинга, е в студиото. Продължаваме разговора. Господин Чардачки, само ще ви отклоня малко вниманието в началото на тази част от разговора за последните новини, които излязоха за едни доста интересни неща, свързани с така пак великите мъже на държавата. Знаете за какво говоря, да ни го коментираме. Какво ще кажете и за този пореден скандал? Кого точно визирате като велик мъж в България? Смисъл... Ами големите мъже, хайде, тези първите мъже на България, Плевналиев, Бойко Борисов, Цветан Цветанов, тези записки в тефтерчето на един човек, който е ръководил Комисията за конфликт на интереси. Ами, вижте какво, лично аз не мога да коментирам това дали е реално доказателство или не, но съм склонен да му вярвам, защото все пак виждах през последните години в България какво се случва, как се управлява държавата. И да, вероятността това нещо да е вярно е много голяма. Аз искам да поговорим за нещо друго. Става въпрос, непрекъснато се говори за изборите. Нови избори изглеждат лесно решение, но през сегашната система възможно ли е да ги проведем и необходимо ли е да правим подобна крачка? Нови избори по старите правила. Значи този матч го играхме съвсем скоро и знаем как ще свърши. Да. Резултатът е ясен. Тоест, с едни нови избори България няма чака нищо добро. С оставане на положението обаче в настоящия му вариант също няма чака нищо добро. Лично аз съм привърженик на тезата, че трябват някакви кардинални решения и то много бързи. Какви са те? Едно от нещата, според вас, разбира се. Според мен едно от нещата, които трябва да се направи веднага за вчера, за онзи ден, нови избори, с нов изборен закон. След малко ще ви кажа как точно ще бъде направен. И тогава отиваме на нови избори. Аз лично не държа това правителство да стои на всяка цена на власт. Това правителство, докато направи изборния закон, може да свърши такива магари, че после и внуците им да не могат да поправят нещата. Но дали ще бъдат махнати основните недостатъци от сегашния при една бърза работа върху този закон? Ами трябва. Сега ще ви кажа как аз бих направил изборен закон. Заставам се пред парламента и предлагам едно нещо. Да. Ако хората от парламента са съгласни с мене, значи то не бива да е в изборния закон по никакъв начин. Значи прави се изборен закон само с неща, които те не са съгласни. Ето, казваме мажоритарен вод, скачат трупешката 3 метра скачат. Защо бе, джанам? Защото те е страх от това, че утре аз като ти избера мажоритарно, аз знам утре ти къде живееш, знам къде живее жена ти, детето ти, майка ти, най-вече майка ти. И знам всичко за тебе. Да. И тебе те е страх, че аз ще мога да те отзова и онзи ден гледам, докато си пия кафето по телевизията, излязъл някакъв човечец, не му видях името, ма било пълна глупост да се отзовават депутати. Ами бе! Хайде да го пробваме. Това правилно ли е тук до сега? Не. Хайде да го пробваме. Аз си мисля, че не е пълна глупост. Си мисля, че много ще внимава някой какво прави, когато знае, че е постоянно под мониторинг от 30-те си хиляди районирани строго по местоживеели избиратели. Добре, какво правим сега в случая, когато една цяла група народни представители не ходят на работа? Тези хора, които са ги избрали, какво би трябвало да си помислят за тях? Вижте какво, на България никога не е било проблем, че някой не ходи на работа. Тук това е традиция да не се ходи на работа. Нещо, което звучи много страшно. Така е. Това никога не е било проблем. Проблем е аз, ако не отида на работа и няма какво да ядем вкъщи до вечера. Тогава е проблем. Иначе за тази държава какво значи не ходи на работа? Плащат ни ще да спрат европарите. Ама това обикновения българин няма да го огрее. Никой няма да огрее дребния земеделски производител, макар и той коопериран там в някакво село. Субсидия до него никога няма да стигне. Да. Зоре, субсидията се вземе, за да се открадне. Тя не е за да отиде по предназначение. Това е известно на абсолютно всички. Аз не знам защо и всеки си мълчи по тази тема. Нещата са едни такива много странни. Всеки иска да не свърши нищо. Ако може да открадне възможно повече, той да е добре. Добре, възможно ли е според вас унищожаване на бедността в България? Много ясно, че да. За какъв период от време би станало, ако, да речем, вие, ваши колеги, хора, които се занимавате с тези проблеми, поемете кормилото на държавата? Това е напълно възможно. Вие знаете, че напоследък много хора държаха волана. За мен на първо място най-важното нещо спиране на кражбите моментално. Моментално и поголовно спиране на кражбите.
Втория важен въпрос е ясната и персонална отговорност. На всеки. На всеки. Закон е един за всички. Какво значи големите мъже на България? Хайде да си разпорим червата, аз един от големите мъже, и да си ги мерим да видим кой е с по-дълги черва. Няма големи мъже. Има хора, които искат и хора, които не искат да направят нещо за държавата си. Значи няма големи и малки мъже. Има мъже, които могат да решат проблемите и които не могат. Вие сте прав. Но да чуем един от нашите зрители, на къде ще ни насочи. Okay. Добър ден. Слушаме ви. Колеги, направете нещо, почти не чуваме в студиото. Усилете малко шкафовете в това. Само се... Моля? Разпаднала се е връзката, ми казаха колегите. Ще ви помоля да се обадите. Отново беше много слаба връзката и ви моля, изключвайте звука на телевизионния приемник, за да не се получават микрофони. Да продължим. Стигнахме до там. Какво трябва да се направи още и какъв ще бъде ефекта от протестите? 33-дневните протести, според вас? От последните протести ефекта ще... Какво да ви кажа? Ако те не се канализират от правилната група, не казвам, че ние сме правилната група в никакъв случай, но ако тези протести не се канализират от хора, които наистина имат... тук вече говорим за желание. Които имат истинско желание за промяна на нещо в тази държава, тези протести нищо няма да стане. Добър ден. Ало? Чувате ли ме сега? Сега ви чуваме, говорете малко по-силно. Всеки един от тези, които развиваха така наречения малък или среден бизнес. С стигнацията на пазара бяхме принудени да оформим някаква печалба там от 10%. Да. В момента, в който банките започнаха да ни взимат по 10, 12, 15, 20%. Как няма да стигне до фалит малкия и средния бизнес? И сега от новите, или по-точно сегашните управници ми говорят за някакви козметични промени. Ами господа, цитирате там 30 или 40 хиляди семейства излезли на улицата, изгонили ги. Банките притежават над 1 милиард недвижимо имущество. Докъде ще докараме тая България? Като има криза, докато има криза, стопира се всичко. И къде отиват тези държавни пари? За сетен път се поставя въпроса. В частни банки срещу 1-2% лихва, а на българските граждани се дават по 15 и по 20%. Кой най-после ще постави въпроса да се види кой ги управлява? И за мен най-голямата мафия в тази държава, включително и банковата мафия. Разкриха се някои неща, никой не реагира. На хората парите изчезват, никой не реагира. Как става тая работа? И просто интересно, че дори на митинга не мога да видя нещо по-конкретно. Да, благодаря ви. Всеки се плаши да се постави въпроса за банките. Тя е една от най-големите мафии в държавата. Вие плашите ли се? В никакъв случай въпросът се решава дори не толкова законно. Значи никой не може да му убеди, че министър-председателя, това е реално човека с най-голямата власт в България, не може така да вдигне телефона и да свие перките на която и да било банка в България. Няма такъв филм. Но банката може да Закона в България 20 години не се има за нищо и единствените закони, които се приемат, това са лобистските закони за банките. Значи ние разрешаваме на банките да грабят хората и бизнеса по всякакъв начин, с някакви трохи, които се дават за държавата, за Министерски съвет, такива вътрешни заеми с по 1% лихва. Това е малоумие. Това е малоумие и това тук вече говорим за желание. Няма как министър-председател в България да не може да се справи с една банка. Няма такъв вариант. Добър ден. Добър ден, чуваме ли сте? Да. Здравейте, господин Колев, аз съм доктор Васил Топалов. Кажете. Господин Христов спомена също за банките. Аз искам да ви напомня нещо. На мястото на настоящата телефонна палата имаше едно ученическо кино. Там сме гледали филмите за Джеси Джеймс. Границата в пламъци, помните отдалеч и така нататък. При след един облик, когато се стреляха с шерифите, един от бандата казва: защо ще убираме банки? Дайте да си направим банка. Какво излиза? Че банките са бандитска организация. Това иска да кажа. Благодаря ви, доктор Топалов.
Хората са много така антибанките. Защо се получава така в държавата, то е ясно. Но аз искам да поговорим и за нещо друго. Крайно време е вече да знаем какво искат хората от протестите и какво иска нацията. Ние като че ли все още не знаем какво искаме. Вижте какво лично... Има отделни така светленки като вас, това разни други хора. Лично аз знам какво искам. Да. Аз до някъде съм против това да се използва понятието народ, обикновени хора и така нататък, защото съм привърженик на тезата, че всеки един е необикновен по-своему. Да. Историята и моята философия така малко по-отдалеч трябва да тръгна малко по-интересен разказа. Добре, да речем, да тръгнем от там, че три са основните раси в човечеството. Нали, негро-австралоидна, монголоидна и европеидна и всички техни производни. Сега, тук, може би някъде в рамките на шегата, някъде и не толкова, аз ще спомена за четвъртата раса, за която науката гузно мълчи. Да. Значи, това е малоумоидната раса. Малоумоидната? Малоумоидна раса. Малоумоидна. Значи, характерно за нея е, че тя мисли с малкия си мозък, просто защото голям такъв няма. Широко разпространена е по целия свят. Трагедията лично на България е, че тя е доста разпространена и тук. Какво искам да кажа? Искам да кажа, че имаме една овца, някой минава, дои я, стриже я и тя си вика бе и си рупа и въобще няма интересува какво ще става с нея. Но ако дойде някой така я дръпне резко за опашката, тя веднага ще се обърне и ще почне да го хапе. Макар че този, който дърпа за опашката, той никога не я е доил, не я е стригал, не е искал нищо от нея. Искам да вляза в ролята на този, който сега ще дръпне въпросните малоумоиди за опашката. Сега няма да визирам и да конкретизирам. Точно всеки сам знае за себе си. Но искам да кажа, че редно е хората да мислят малко повече за света, какво представлява около тях, какво се случва около тях. Значи ти не може да заровиш главата си в пясъка, да си оставиш задника отвън без гащи, за да може кой когато иска да минава да те оправя. Няма ги тези филми. Хора, вие сте силни заедно. Кой от нас тук в студиото и изобщо в цялата телевизия се чувства работодател на всичките тези политици, срещу които протестираме? Да, аз съм техния работодател един от нас. И входя по улицата с самочувствието на такъв. Колко хора ходят с самочувствието на такива по улиците? Ето това искам да изкореня в българина. Стига сте си мълчали. Когато имате проблем, викайте, крещете за него. А вие какво мислите по този въпрос? Напоследък се чуват все повече така информации за евентуални контакти между ГЕРБ и БСП. И къде според това се загуби Бойко Борисов? Защо го няма този човек, който все пак би трябвало да даде някакво обяснение на нацията за всичко, което се пише? Както имах едно определение в февруари, сега упрекваха ни, че сме подкрепили БСП, после ни упрекваха, че подкрепяме Бойко, ходейки на тези протести. Истината за мен лично е следната. Да. Без значение кой е лидер на ГЕРБ и кой е лидер на БСП. Да. Това са двете бузи на един и същи задник. Така би го формулирал. Това, че те ще си говорят, значи, това две партии, които въобще нямат моето одобрение, че ще се срещат да си разговарят, ма че ДПС ще да разговаря с тях. Хора, не разбрахте ли? Ние това няма да радикализира протестите, аз затова ви попитах. Ами, вижте какво. В февруари казахме не на статуквото. Да. Не на партиите, които доведоха държавата до това и положение. Ние бяхме против всички партии, участвали във властта до момента. Така беше, да. Да. И продължаваме да бъдем по този начин. Значи някакъв толеранс може би получи БСП, защото ние в момента точно се чудим какво точно да направим, защото както казах одеве, нови избори при старите правила до нищо няма да доведат. В смисъл това беше, няма да се случи нещо различно. Вие казахте нещо, чудим се точно какво да направим. Това е така, звучи обезпокоително. За кого? За нас, хората, които очакваме нещо да се случи от тези протести. Чудим се какво да направим малко. Значи чудим се какво да направим, това значи коя от всички мерки, които сме намислили да приложим. Да. Защото, нали, съгласете се, не може всичко
да се свърши на един път. Просто трябва да се удря като с чук в правилния момент с точната сила, за да се свършат нещата такива, каквито трябва да бъдат. Евентуални провокации срещу протестиращите до какво биха довели според вас? До провокации от страна на кого? На елементи, които ще влязат в редиците, ще започнат да провокират. Както казахте, има и такива сведения за следващите. Да, ще доведат до нови избори. Да. Но нови избори с старите закони... Ами ето това лично мен ме притеснява. Нови избори с старите закони. Ще възпроизведем подобен парламент. Да, ние можем да си ги правим такива избори през 3 месеца. Не е проблем. Да. Което пък не е чак толкова лошо, защото по време на избори се раздават пари. И това пак е някакъв начин, някакви пари да стигнат все пак до това. Но по време на избори се харчат много пари. Да. Хазната не е толкова... Харчат се, но този път те не се харчат, за да ходят в чужди сметки. Те се харчат, за да останат тук. Това пак е някакъв плюс. Да. Така че, ако ние ще въртим сега поредните каши, по-добре да има нови избори. От тази гледна точка. От икономическата гледна точка за бедните хора по селата, които ще вземат по 50 лева. Иначе нищо няма да вземат. Вие говорите 50 лева за глас. Именно. Обаче не така трябва да се разсъждава, когато искаме наистина някакви промени. Ние наистина бързаме. Идва 2014, 1 януари. Темата, която не се споменава така и се избягва... За пазара, който се отваря тотално. Пазара на земи. Да. Аз не искам моето дете утре да ходи из България и да плаща наем наляво и надясно на чужденци и в собствената си държава. Предвиждате ли да се сложи мораториум върху този закон? Аз съм твърдо за и се работи по този въпрос. Едно от исканията, което трябва да бъде по плакати навсякъде, трябва да се направи нещо. Да, защото в момента се върши една лабалистика по площадите. Не може само с оставка, червени буклуци, ГЕРБ долу, БСП долу да продължаваме 30 и няколко дни. Ами не може, да. Трябва план. Трябва план. Плана трябва да бъде на правителството. Обаче добре, правителството... Защо решихте протеста по този начин? Няма оратори на този протест. Ами няма, защото все още под протеста повече от половината е платен. Когато някой спре да плаща на този протест, тогава ще има и оратори. Вие казахте... Аз не се чувствам платен и затова рядко съм там. Момент. Добър ден. Добър ден. Слушаме ви. Искам да ви кажа, сутринта гледах по една телевизия, не мога да си спомня коя. Става въпрос за Янаки Ганчев. Искам да попитам момчето, на общо нещо имат ли с него, защото той каза, че утре ще има протест, Орлов мост се дига и няма да танцуват и да играят хора на площада. Би ли коментирал? Какво ще има утре? Янаки Ганчев каза, че те се дигнат и няма да е мирно и че няма да играят хора на площада. Това е да. В една телевизия сутринта го гледах от сутрешните блокове, имаше включване пряко с него. И дали момчето знае нещо за това? Плюс това, те съчетават много лош ден. Утре се навършват 186 години от рождението на Левски. Точно това е причината. Той го каза точно. Да, Левски не се е борил обаче за това. Разбирам, но дали знаете нещо? Не, нищо не знам. Освен нашият гост. Ние споменахме в началото, че господин Чардачки, че може би има нещо такова. Има такива индикации. Значи това, което се плащаше до момента на протестите, не даде нужния резултат. Правителството не падна. Все още нямаме нови избори по старите правила. Това всъщност се цели от хората, които плащат за протеста. И те ще се опитат да направят един пуч утре, предполагам, така последен опит, защото вече доста ресурси изхаби и може би ще започне пред парламента. Да, предполагам, че ще има провокации и от тук искам да призова хората да не се поддават на провокации. Значи, ако ще се беси някой пред парламента, много моля да се съберем 200 000 души, ще обесим един дружно, но без провокации, без
това да чакаме някой да нахлува вътре и така нататък. Не мисля, че това е начина. По-скоро първото нещо, което трябва да направим е да се обединим. Да се обединим около една идея. Да, всички твърдим, там са боклуци, чистотата не си гледа работата, не минава да изчисти Народното събрание. Окей, хора, но дайте да направим едно обединение, една консолидация върху това аджаба. Какво правим после? Оставка. Хубаво, ето, хвърлят си утре оставката. Ние какво правим после? Правим онова, което правихме преди 3 месеца. Мерси, аз не искам да се връщам пак в февруари месец. Аз искам да се направи нещо друго, нещата да тръгнат в някаква друга посока и нещо да се прави. Пак казвам, не харесвам нито Орешарски, нито ГЕРБ, нито ДПС. Партиите, които доведоха държавата до тази катастрофа, не искам да ги виждам, не искам да имат нищо общо. Искам обаче да дойдат хора, които имат желание. Желанието е най-важното за мен. Не може ти да си пенкилер. Няма как да разбираш от всичко. Въпросът е да имаш желание. Защото тези специалисти в момента в кабинета на Орешарски са големи специалисти, обаче явно нямат желание. Добър ден. Добър ден. Много ми харесва вашето предаване. Благодаря. Аз отдавна не съм гледал така предаване като вашето. И така ми става много интересно и засегнахте много теми. Но както каза там господина, няма план. Да. Значи плана е най-важното нещо, за което трябва да се свърши дадена работа. Без план нищо не става. Прав сте. Един въпрос имам. Да. Там определичихте, да знам, БСП и ГЕРБ като примерно един задник. Да. Двете страни, двете бузи. Ми много интересно между двете бузи това, че си за какво е краща и къде отива. Благодаря. Това е така много приятно да има и такива зрители. Аз му благодаря за това, че се включи и следи внимателно предаването. Но тъй като трябва да приключваме, ние пак ще се видим. Какво би трябвало да помолим нещо всички участници в протестите утре сутринта и вечерта? Защото това, което каза нашата зрителка, звучи доста обезпокоително. Да се пазят от провокации, да следят за провокатори сред тях. Да, ще има такива, лично аз очаквам. Очаквам да има. Няма да ходя аз утре на този протест. Не защото ме е страх. Просто защото не е това начина за постигане на каквото и да било. Ходим на този протест, правим някакви сценки от театри, циркови изпълнения и така нататък. Да. Трябва да има протести, за да не се отпускат управляващите, но пак държа, ако ще има нови избори, да има и нови правила. Ако ще е да има някакво извънредно положение, вече въобще не ме интересува, но факта е, че така не може да продължава. Аз мисля, че наистина вие сте прав и трябва да помолим всички, които участват в протестите, да бъдат много внимателни, да не се стига до ексцесии, защото това няма да доведе до нищо. Да, предлагам хората да се дистанцират от провокаторите. Да, те няма да са толкова много. Просто отдръпнете се, оставете ги сами, ако трябва да оставете полицията да ги арестува. Така тези, които плащат, ще трябва да извадат нови пари, за да платят на други. Това пак са някакви свежи пари в икономиката, няма да стоят с техните сметки. Не свършват ли малко парите на тези, които плащат? Едните от тях все още имат достатъчно източници на ресурси, така че не мисля, че ще им свършат скоро. Ако плащат, разбира се. Благодаря ви за гостуването. Сега само да ви кажа, уважаеми зрители, че утре се навършват, както ви казах и преди малко, 176 години от рождението на Васил Левски. Столичната община организира официална церемония по този повод и литературно-музикална програма, която можете да видите в Борисовата градина пред бюста паметник на Апостола на свободата в алеята на възрожденците в 11 часа. Включени са текстове на Васил Левски и любими песни на Апостола, представени от актрисата Силвия Лулчева, мъжката вокална формация Юлангело. Участие ще вземе националната гвардейска част и представителният гвардейски духов оркестър. Дано пък утре Левски ни обедини и всичко да мине мирно и тихо.